С интервю, след като беше осъден на 3 години затвор, Савов твърди, че е невинен и натопен. С него за решетките на бургаския затвор разговаряха Асен Иванов и операторът Никола Конакчиев. Това прави всеки ден от 4 месеца насам фолк-певеца Кондю Савов. Певческата му кариера е в застой за сметка на автомонтьорската, след като беше осъден на 3 години затвор за сводничество. Докато изтърпява наказанието си в бургаския затвор, изпълнителят на хита Мъни Мъни бойдисва коли. Добро момче, той го е работил този занят, се изглежда на времето и отдава му се. Кондю се оказа зад решетките, след като момиче се оплака, че е принуждавано от него да проституира. Певецът твърди, че е невинен и е жертва на постановка от банда, която го изнудвала за 30 000 лева. Тя не е ударила само мен, тя е ударила 3-4 такива в България. И после разбрах, че как се наричали пощенския гълъб. Присъдата на Кондю ще бъде окончателна след произнасянето на Върховния касационен съд. За BTV новините Асен Иванов.